Здравейте! Здравейте! Както разбрахте, искаме да ви разкажем за Андора. Сега за 7 дървени фигурки. Купувайки 7 видеа, които ще направим специално за вас, получавате 2 книжки в подарък на избран от вас език. Може да бъде един и същ, може да бъде различен. От 4 езика, които са каталунски, испански, френски и английски и много вярно. Като също така имате още една изненада, а тя е: като си вземете доминото и раницата, получавате още 2 книжки в подарък на избран от вас език. Подарък, много добре, да. Още веднъж, може да е един и същ, двете да са на един и същ език или на различен. Да. А езиците са френски, английски, испански и каталунски. И ако искате да ви разкажем още за Андора, какво трябва да направите, Андрес? Да пишете в коментарите или няма да направим нищо и така е живота. И сега какво следва, Андрес? Скачаме!